Добър вечер, уважаеми сънародници! Как сте днес? Аз съм Бате Венко и днес в шоуто на Вергил Вергилов ще ви предоставя информацията, която днес заля цяла България. Мнозинство за президента Радев, 130 депутата вътре в парламента. Така, очаква се сега, може би, за да могат да върнат Конституцията в обратния ред или да я подобрят още повече и най-вече да махнат главния прокурор още 30. Така, че ППДБ сега може да покаже, че може да си поправи грешката и най-вече Тео Чавес да покаже, че хората, които защитава, са едни от справедливите, тъй като те искаха реформа в съдебната система. Така, сега нещото, което искам да ви поздравя, приятели, по случай, че господин президент, екс-президент Румен Радев и днешен министър-председател Румен Радев още не влезнал в длъжност. Искам да го поздравя и да му кажа на здраве с една водка столичная, така че нашите братушки да знаете, че винаги ще бъдат в сърцата ни. Защо? Защото те са помогнали да се освободиме от турско робство. А и не само това, защото те говорят нашият език с техния диалект, пишат нашата писменост с техните си добавки и се молим на един и същи Бог, както и всички по света, независимо от неговото име, дали е Аллах, дали е каквото и там друго, всеки както го нарича Диос, Домнезео, Год, Гад, за някой наистина е голяма гад, но това е, бе, брат, какво да правим? Господ си знае работата и искам извинявам, падна му батерията на другия микрофон. Така, и за всички от тези душици, които тръгнаха да правят интриги, не знам си какво, не знам си защо. На здраве и за величие, борихте се достойно. Може би ако нямаше президента, наистина щяхте да влезнете с повече брой, но, приятели, такъв е живота, не е малък резултата. Поздравявам ви, но искам също да ви кажа така, че, приятели, предупреждавах ви точно, че това става, че ще се гледа да се прави държава в държавата, да се затварят малки населени места и така нататък. И моите думи днеска ги потвърди самият господин Ивелин Михайлов. Така че аз за никакви глупости не съм ви говорил, за което пак искам да кажа, не искам да ви обиждам. Искам да си имаме като българи. И да ви кажа едно хубаво на здраве, тъй като е важна България, а не някоя си партия, а не някой си парк, не някоя си местност. Цяла България е важна и тя е за всички българи. Така че всяка една партия, която каже, че няма да гледа за всички българи, а ще гледа само за техните си хора, кои са тия вашите хора? Какво искате да правите с тях? Приятели, живи и здрави! И сега, преди да ви поздравя с моя страна, моя България, ще ви поздравя с нещо, което знам, че ще ви бръкне с пръст в допенцата. Ще ви бръкна с пръстчета в акъла на тези, които мразите братушките и българите и нашия корен, който е взаимно свързан. За това милион алей хрос на този българин, който е само по лична карта и е много прост. Композитор Раймонд Паул, стихи Андрея Вознесенского, «Миллион». Алей хрос. На здоровье, братан! Давай вперед, брат, суки! И это покварни! Е художник один, неоните нетоленски. Хоу! Център он те не продал своя дом, но да ни все равно. И за сведенье купил целое море цветет. Миллиона,
И сега специален поздрав за всички българи по света и у нас с песента на Емил Димитров, мой съгражданин от град Плевен, където има улица до майка България. Още веднъж на здраве с водка столичная по случай Румен Радев. И поздравявам абсолютно целия български народ, независимо от коя партия, от кой от 72-та пола стига, душата му да не е гола, така и да обича корена си. Но ако обичаше корена си, можеше да няма да е от 72-та пола. Така, моя страна, моя България и даваме път на Вергил Вергилов. Моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. Колко нощи аз не спях, колко думи извървях да се върна. Колко нощи аз изпях, колко мъка изживях да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и деча, да прегърна. Там под родното небе, чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България. Така, приятели, любовта в моето сърце пее, както любовта във всяко едно дете. И даже бате Венко един ден да умре, няма душата му да спре, отгоре да гледа нашето поле и да плаче за нашето скъпоценно небе. Може би на вас, момчета, които не сте в час, за вас да не е много хубаво това, което се е случило, но обаче ще ви кажа много хубаво, че се е получило. На здраве от мене, бате Венко, живи и здрави и до нови срещи!